Здравейте, уважаеми зрители и слушатели на канал ArtVisor. Както обявихме в началото, създадохме този канал за споделяне на личности и истории, свързани с изкуството. Това е четвъртата част за художника Белин Мартинов и е свързана с творчество на автора в поетичната сфера. Бяхме при литературния критик Георги Янев, който сподели мисли по повод на книгата "Колоратурна симфония", събрала някои от стихотворенията на Белин Мартинов, издадена след смъртта на автора. Преди да дам думата на Екатерина Стратиева, известна поетеса от Стара Загора, е редактор заедно с поета Йордан Атанасов на книгата, искам да кажа няколко думи. В разговор с поета Деню Денев, само преди ден, академик на Българска академия за наука и изкуства и много добър известен български поет, чиято книга беше обявена за най-добра поетична книга за нашата година сега, за 2025 година. Той обобщи какво е поезията. Тя е всичко друго, което ни е проза. Бих могъл да кажа, че картините на Белин тръгваха от прозата на деня и стигаха до една абсолютно специфична авторова поетичност. Бих казал също, че тя, поезията, присъства като краен етап във всички изкуства. Един съвършен краен етап, довеждайки произведението до квинтесенциален завършек, обобщеност, разбираемост, експресия, обуславяйки връзката с слушателя, зрителя да бъде едно взаимно проникващо се и градивно изживяване. Изкуството на Белин беше такова. Той ни караше да съпреживяваме неговите герои, неговите композиции бяха като кадри от филм, разказвайки живота на обикновените хора, извеждайки този разказ в една социална поетика. Неговото творчество по принцип беше повлияно от поетите на началото на 20 век, от Бронкс. И тази социална тематика и тези типажи на неговите герои са кръвно свързани с този натюрел. Така че давам думата на поетесата Екатерина Стратиева, която да сподели своите мисли и чувства по работата над книгата. За тези стихове на Белин аз не знаех. Не знаех, когато се запознах с него. Не знаех, че той е писал това. Едва след смъртта му, неговата съпруга Татяна Друмева ми показа тези текстове и ме помоли да помогна. Каза ми, че той би се радвал, ако аз ги прочита, ако успея да направя така, че да стана достояние на публиката по някакъв начин. Не зная всъщност дали точно това е била идеята, защото Белин бягаше от всякаква показност, от публичност. Дори не мисля, че тези текстове са писани, за да бъдат показвани. Той затова и не знае дали си знаеш, но той имаше цяла раница с стихове, които изгори. За това съм чувала, имаше и сценарий за филм, който беше много обемист и голям, който също изгори. Беше безкрайно скромен човек. Ние тези всички негови качества в предните 3 филма сме ги споделили, сме говорили. За нас по-скоро е интересно твоя прочит на неговата поезия, това на тебе, което ти направи впечатление, какво те накара да се преживееш с него? Кое ще остане в теб като едно основно нещо в неговата поезия? Това, което аз познавам в Белин, то е същото, което съществува и в неговата поезия, което е част от неговата поезия. Защото в Белин нямаше капка фалш. Това, което той е живял през живота си, в
цялото изкуство, във всичките му форми, в рисуването и в писането, това е бил самия той. Аз, за съжаление, не мога да кажа, че съм го познавала страшно дълго време. Може би няколко години преди смъртта му бях се прибрала от университета тук в Стара Загора и стана някакси съвсем случайно, дори в някакъв такъв обикновен разговор с Татяна. Първо се бях запознала с нея и ми каза, че той страшно много обичал да рисува връбчета, да наблюдава връбчета. Имах тогава някакво стихотворение, което бях написала и в него, да, ставаше въпрос за връбчета. И това по някакъв... Един скромен повод също. Може би особен начин да протегнем мостовете на думите. Той имаше една тераса, която нямаше нищо. Имаше 2-3 щипки, една тел и връбчета, които безкрайно кацаха там и той ги хранеше с хляб. Тъй като той единствено имаше дни, когато само си позволяваше хляб да яде. Така. И благодарение на това стечение на тия всички обстоятелства можа тая книга да стане факт, което е едно, как да кажа, един духовен акт, който мисля, че достойно ще допълни личността на Белин. Ние, негови приятели, се амбицирахме от тая идея първия филм, който да направим, да бъде за него. Така, тъй като нашия канал е създаден с тая цел, като противовес на цялата агресия и злоба на деня, да няма политически моменти, да няма агресия, разделяне, да има само едни топли спомени от миналото за чудатостите, историите, свързани с хората на изкуството. И може да кажеш там как стана в читалището, как се реши това нещо да застане читалище Даскал Петър Иванов? Нямам представа. Тези неща. Аз съм работила единствено Татяна. Това беше. Нямам допирни точки. Оттам нататък как точно тези текстове оттам нататък са придобили това корично тяло. Всъщност моя сърдечен ангажимент беше по отношение на текстовете. Когато започнах да ги... Ето това беше ръкописа, който получих. Текстовете неподредени, просто събрани. Поправките, които съм направила, да кажем, те са по-скоро за да се изравни ритъма, където е било необходимо, защото тези текстове имат един свой ритъм, те имат свой живот. Те не приличат на нищо друго, което до този момент е било писано в нашата литература. Негова поетика, да. Защото това е живота на Белин, защото това е самия Белин, който наистина беше голям чудак. Това, което на мен като че ли повече ми се иска да кажа и да говоря за него, за тези стихотворения, за които аз си признавам, част от тях усещам, но не разбирам. Аз не мисля, че би могло да бъде разбрано всичко и дори в това сигурно е и чара на тези негови думи, защото така или иначе самия живот, когато е стойностен, когато в него има смисъл, има ядро, ядка, от която да порасне едно огромно дърво, така или иначе този стойностен живот, той може да дава много повече на друг това, което на мен не е успял да даде. В някой друг момент, в някое друго време, в някоя друга секунда, която ще бъде много далече от нас самите, сега и тук. Белин беше,
крайно чувствителен човек и живота му беше доста драматичен във вътрешен аспект. Просто неговата психика на моменти не издържаше. И може би това е, за което говориш, че не може всичко да бъде ясно разбрано, но самата рефлексия, която е запечатана в този вид поезия, тя дава нравствения облик, самия изказ, самото. Ние почваме да ставаме съпричастни на това, което него го е терзало, което го е вълнувало. Да, но не мисля, че точно този тип разпокъсаност на словото, който идва от неговото физическо, психическо състояние, имах предвид тук. Точно многопластовостта на тези послания, това, че те не могат да бъдат изчерпани с един прочит. Да. И че всяко време ще открие нещо ново. Нямам предвид това, че напротив, това, че са писани в така състояние, което е било гранично, в което той е бил болезнено изострен към света. Не точно това имам предвид. Те са неговия живот. Бих могла да прочета нещо. Ще бъде интересно, тъй като ние говорим за книгата, а реално всъщност няма как да се усети поезията. Ти си поет и ще можеш по адекватен начин да придадеш съдържанието. Без претенции, без нашия канал е за нормално човешко общуване, не високопарности, не неща изведени крайно. Едно нормално ниво, което да бъде вид споделяне. В очакване на съдебния пристав. Моето малко момченце в гардероба днес се скри, а смутеният му татко вън на двора се стои. Още час и съдията къщата ще раздели. Ще си скитам по лозята, ще ме гонят куп беджи. Нямам къща за защита в студени зимни дни. До кога ли в гардероба скрит синът ми ще стои? Моето мъничко детенце няма къща от деди. В гардероба то се мушка, там сълзите си рони. Днес продадохме имота, къщата се разпиля и останахме отново всички скитници в нощта. Браво! Ще имам куп хартия, заглавието. Пак нямам вече скицник. Останал пак без сили, без лев, без материали. Какво да нарисувам? Ще трябва да започвам в завода да слугувам, в завода за харчи, да хвърлям своите сили. Останах пак без скицник, където да рисувам. Ще трябва да работя в склада за харчи. Харчи ще пренасям, но ще си рисувам. Безброй мечти чудесни ще трупам, ще складирам. Дори да нямам нищо красиво за утеха, аз зная, в нищетата идеи странни светят. Супер. В самотен час. Моят малък Вацлав нявга ме научи как да пиша песни, да подреждам срички, да живея лесно, да приказвам с птички. Сивите връбчета кацат пак на плета. Що ми стане мъчно, песни пиша сръчно. Виждам, че в полето гонят се мечета. Питам ги, дядява ви да сте видели моя малък Вацлав? Моят син го няма. Вече 3 недели. Моят син замина, скита по чужбина. По небе долавям мирис от морето. Чакам и се питам, де ми е детето? Аз смешник съм в голям размер. За това виновен е... Аз не съм нотариус банкер. За това виновен е... Нямам дом, ни лев, ни залък хляб. Чакам пак отгоре
весел знак. Сипе се над мене кротък сняг, и града, и къщите, и мъката безмерна разкраси. Нямам лев, ни къща, ни жена, чакам пак след гладен ден нощта. Белина е тук. За снега, който четем, всъщност в момента е този лек дъжд, който е като знак сякаш на този свещен хълма Язмут. Края на слънчево лято, късно, с лек есенен дъжд. Стана въпрос за неговото мълчание, за това, че той не търсеше общуване. Така изглеждаше. Аз не знам, всъщност, поне от последните години, в които го познавах, не мисля, че е общувал с страшно много хора, че около него е имало страшно много... Това всичко е казано в предните филмчета. Последните хора, които бяха до него, които допускаше, бяхме аз и Мирослав Ибришимов, последствие само Мирослав Ибришимов. Беше се заковал там, аз съм го казал, вратата с една дъска. Питаше всеки дали е от милицията и дали не е. Но ние решихме в този филм да не... част от болестта му. Да не вкарваме политически и такива неща. Да, и не мисля, че и другото не бива. Да. Става въпрос... То остави едно голямо творчество само с молив и с цветни химикалки. Когато нямаше всъщност пари за храна, можа да направи едно голямо изкуство, което е неговия духовен и морален подвиг. Защото той не беше комерциален човек, макар че постоянно изнемогваше и мислеше как да си изкара пари за бои, колкото можехме приятели отстрани сме му помагали. Аз разказах за една случка, където бях направил всичко възможно, една колекционерка му купи доста неща и имаше така пари, с които да изкара поне една година, а той поканил един клошар да спи при него, защото нямал къде да спи, той му открадва всичко и на сутринта избягва. Така беше Белин. Така че с него само са добро мога да се сетя, тъй като нищо лошо от този човек аз не съм чул, не съм видял. Той не беше злопаметен, не беше интригант, не беше заядлив, присмехулник и прочее, и прочее, и прочее. Живеше извън тези рамки на неговата социума. Където беше във връзка с целия свят, колкото и да беше затворен. Защото рисуваше хората, които виждаше. Това, което аз си спомням, момента, в който всъщност той си е тръгнал от тук. Обади ми се Татяна по телефона. Беше 24 ноември. Обади ми се и ми каза, че Белин се е тръгнал, че е паднал на пазара, там при хората, които всъщност е рисувал. Това, което също помня, една тиха усмивка, която ме насърчаваше страшно много, защото тогава бях на 23-4 години. Показвах му текстовете, които пишех. Изпитвах едно огромно уважение към това, което той ми показваше без думи и радост в същото време, защото знам, че споделяше нещата, които правя без думи. Работеше в плувния басейн, беше пак, може би, като пазач. Последните там, може би 1-2 години вече на мен ми се губят нещата, защото никак не беше скоро. Това, помня, че много се радваше, когато отивах вечер. Там имаше едно заведение, където после имаше детска площадка, сега там е разкопано и така нататък. И си спомням, че много се радваше, когато купувах лимонада, за да пием заедно лимонада. И да му разказвам. Като в старото време с лимонада. Да, точно всъщност бях започнала да уча и журналистика. Той се радваше, споделяше ми нещата, без да говорим. Това беше при него. Усещах една голяма радост.
за неща, които той можеше да се преживее за някой друг. Притесняваше се точно тогава Да, за една за история сина сме си, казали там за една Иво, който ми е горе-долу връстник, малко по-голям беше от Да, мен. сина му, който отиде от Беше начало във Франция. заминал, Да. да, точно по това време пътуваше, мисля, че с някакви пътуващ театър или нещо такова във Франция. Не, той във Франция отиде в чуждестранния легион и там не може да издържи психически и те го бяха съкратили. Той искаше да е в чуждестранния Губят легион. ми се нещата, имаше нещо такова, но Но това е това, друга история. което помня, става въпрос за Белин, неговото бащино чувство и онова, което откривам тук, сега, дори след толкова време, когато прочетох част от тези стихотворения, не знам кога са писани, нямаше дати, нямаше години, естествено. Пак казвам, той не ги е писал, за да ги показва. Дори изпитвам леко неудобство в момента, Може че би затова ги изгори ги повече. държа в ръцете си, но пък знам, че не би ми се разсърдил, ако имаше възможност да го види това нещо. Така си мисля. Ние го правим от най-добри чувства към него това. На нашето предаване, изобщо нашата дейност тая в този канал, това е абсолютно некомерциална дейност. Това го правим само за създаване на едно островче на спомени, уют. Все пак нещо положително във всичката тая помия, която се излива от всякъде. Но и това е, може би, близкото между неговите картини и между поезията, която е писал, че те не стават за украса. Да, те са тежки по принцип. Мисля, че и Марин Добрев го е казвал в интервюта, но то се вижда, то се усеща. И в поезията си Белин е такъв. Това не са думи, които са се раждали, за да викат, за да крещят. По-скоро в тях има една стеена болка. Далече от всякакъв снобизъм, далече от всичко това, което е показно, далече от всичко това, което държи в ръцете си властта. Като самотният човек във ъгъла, нали? Не мисля, че е бил самотен. Въпреки всичко. Той беше със сърцето на целия свят живееше. Но не самотен. Да, точно. А това са различни неща. Той имаше една картина с един стих от Хюс. Това стихотворение е сам като вятъра в прерията, сам като чаша ром забравена на масата. Беше си го написал и беше направил една картина. И тя му беше в ателието. Мисля, че Лайтън Хюс беше първото име, не съм сигурен сега. Пак от тия поети от 20-те години на миналия век. С едно добро чувство. Радваше си като дете. Помня още нещо. Имаха една къща в Тъжа. Да, там бяха последните му рисунки. В една ракла. Да. И беше есента, може би октомври, не знам. Бяха ми се обадили да отида. Слязох от влака и Белин ме чакаше на перона. Тръгнахме, а беше много красив ден. Един кристален син въздух. Едни дървета, които трептяха с жълтите си листа. Вятър, който ги караше да танцуват около нас, докато вървяхме по този дълъг път. Много добре го знае. Аз имах къща през две къщи под Белин. Само, че от нея не остана и помен. Има само 2 камъка, които са останали. Както и да е. Да, но пътя го знае това си спомням, че просто и той не говореше през цялото време, както обикновено. Да, той си говореше. Обикновено говорех аз, обаче и тогава пак мълчах. И помня само картини. Това са неща, които
той би могъл да нарисува с бои, макар че не рисуваше такива картини. Не, той не рисуваше... Да, не рисуваше Той пейзажи. рисуваше душата си, не външната. И рисуваше дори, не знам дали собствената си душа, колкото Неговия свят. умееше да прониква в онези картини вътре, които се раждат в душата на другите хора. Защото в неговите картини, в тези фигурални композиции, които той е правил, Аз ги ето го. обърнах да не ги навали дъжда. Ето го това момиче, което държи едно връбче. А тук е един порив на момиче. Дете, което преминава от тъмно в светло. Всъщност това може би, не знаем, е неговата майка. Тя е тъжна по някакъв начин. А може би е то Детето като пораснало. лечи, може би да, не знаем. Има скрити метафори тук. Всъщност, ето, това са неговите най-често употребявани изразни средства. Да, Графиката с химикал. Червен, син и черен. да. Това е гениално. Да можеш да създадеш светове без скъпи бои, без хиляди цветове, да създадеш усещането за свят с неговата многоизмерност, безкрайност, защото да, тук има и светлина, има и голяма болка, защото и той самия е бил наранен, да, но е усещал цялата тази болка, която съществува около него в света и за която повечето хора и в ден, и днес са си затворили очите. Това е. Очаровани сме от поезията на Белин и от хора като него. И дано с скромните усилия, които правим, все пак поправим някаква следа, да стане достояние, да не бъде забравено името му. И мисля, че първа на този заряд духовен, който е в неговото творчество, ще бъде отделено внимание. То всъщност има. В последните години все по-често се говори за Белин и се правят ретроспективни изложби. Това е чудесно. Благодаря, че се отзова на нашата бъде. покана. И, Аз благодаря за това припомняне за Белин. да, и всичко е добро, когато свърши добре. Така че до следващите наши изяви в сферата, свързана с изкуството.